В днешното видео ще разберете как свалих цели 30 кг в продължение на една година калориен дефицит. Разбира се, в това видео ще разгледаме моята цялостна трансформация, или по-точно най-най-отделните кадри и началните, както и до този момент. Приятели, надявам се това клипче да ви е харесало, да ви е мотивирало, да ви е надъхало с тази моя трансформация, която съм направил. Ако е така, едно палче нагоре, може да се абонирате за моя канал, ако не сте го направили, така много ще ме подкрепите. А за тези, които искате да влезете във форма, но не знаете как, нямате нужните познания, може да ми пишете в Instagram, там аз ще отговоря на вашите въпроси, как да започнем, как да стартираме и ще изготвиме хранителен режим, тренировъчна програма на една доста достъпна цена. Така че за тези, които искате да влезете във форма, пишете ми там, ще се разбереме на лично съобщение. И да, спортувайте, спорта е здраве и не се оставяйте, млади хора, да се застоявате, да водите заседан начин на живот. Това не е начинът, това не е здравословно, така че надявам се да съм мотивирал хората да спортуват. Това е моята цел на този канал и ще продължавам да го правя. Очаквайте ме следващия път с някое ново видео.